Добър вечер! През следващото денонощие ще бъде ветровито с умерен, временно и силен вятър. Сутринта облачността бързо ще намалее и през по-голямата част от деня ще бъде предимно слънчево. Ще продължи да се затопля и дневните температури ще са между 11 и 16 градуса. Атмосферното налягане е по-ниско от средното за месеца и слабо ще се повиши. Над планините ще има повече слънчеви часове. Вятърът ще е силен по високите откритите части, временно бурен от запад-северо-запад. В северните райони на Балканите се очакват превалявания от дъжд и сняг. Предимно слънчево ще е над останалата част от полуострова. В южната половина на континента затоплянето ще продължи. По-топло от обичайното ще е в Западна и Централна Европа, както и над Средиземноморието. Над Западното Средиземноморие ще се развива купесто дъждовна облачност и там ще има краткотрайни валежи от дъжд, придружени от гръмотевици. Дъжд ще вали в Западна и Централна Европа, както и над Югоизточна Украина. У нас четвъртък и петък ще бъде слънчево, но ветровито. Температурите ще продължат да се повишават. В събота се очакват валежи предимно от дъжд. В Източна България отново ще се усеща вятър. Ще остане топло, но от северо-запад постепенно ще нахлува по-хладен въздух. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!